Иначе в този формат, който много интересно каза ти, момата, ако се случи това нещо, какво да се направи сравнителен анализ? Защото Ергенът даде внимание на всички. И накрая го обвиняваха, защо не си направил нещо. Ти правилно каза, ако беше направил, що го направи така? Защо не го направи така? Аз, примерно, бих казала от моя гледна точка. Ако аз съм момата в обратния формат, примерно, съпоставяме нещата. Може само да съпоставим, извинявай, че те прекъсвам. Преди да почне формата момата, както и преди да почне Ергена, имаше много анализи. Какви момичета участват, какви, нищо не каза за него, обаче имаше много кал. Представи си 26 момчета или млади мъже състезават. Как би изглеждало? Нали, в медиите веднага, нашите страхотни медии. То дали са жени или мъже, еднакво би изглеждало, защото... Значи при положение за тези мили същества, нали, нежния пол, написаха такива неща, мога да си представя какво ще бъде за момчета. Ще има 26 пръча. Напротив, какво ще има? Винаги мъжете малко повече ги така, мъже, примерно, нацепен готин, гледай го, може да е пълен идиот за нищо да не става, обаче нацепени там ще напишем, че обаче жените, ако малко... състезават за сърцето, ръката и всички останали части на момата. Да, ще го формират. После този, онзи, така ще тръгне. После в ролята, която в днешно време, нали, го прекват, можеш да си представиш ти принцесата да го направиш това, да отдадеш на всеки един, кой беше там нацепен, другия пък няма да е нацепен, другия ще също нужното внимание. Ти ако почне да ги целуваш наред, те ще избегат половината, нали, още преди да се почне, ще кажат, тази принцеса, нали? В крайна сметка, ако сме в обратния формат, аз какво бих направил? Първо, нали, това си е твое решение, ти така си го решил да целуваш всички, няма проблем, сигурно ти е било готино. Обаче аз, примерно, не бих целунала само това, който наистина ми хареса. Ако ми хареса изобщо някой, защото аз съм малко капризна. И капризна имам в предвид, че искам да видя един истински мъж. Не искам някакъв, дето ми се прави на, че много му харесвам, само и само, примерно, да спи с мене, или пък за да стане известен в подобен формат покрай мене. Нали, тия неща би ги помислила. Първо наистина някой да ми хареса. Затова по-скоро бих се държала малко по-приятелски, за да го опозная, без да имам много такива излишни изречения, които да... Има и друго, което исках да вмъкна и ще забравя. Женската психика, ние много жените не гледаме толкова визуално. Той може да е най-красивия или пък да не е толкова красив. Нали? На всяка жена типа за мъж е различен. Ние се влюбваме в думите, които ни казват. Аз не съм видял някой в поет да се влюби в поет. Да, но той им дава плам надежда, че може и да си ти. Може и теб да избера, може и наистина ти да ми харесваш и с теб да искам да продължа. Жената там е изолирана, няма никой нейн познат там. В някакъв филм е влязъл, в която трябва да се бори с други жени, нали? И в един момент той, единствения мъж, който е там и дава тая надежда, и в един момент тя започва наистина вече малко в главата й става едно умешено и не знае на къде да тръгне. Надява се той да й даде някаква посока. И според мен финала, който се случи, затова жените, двете, са били според мен толкова огорчени, защото може би по един и същи начин си им дал надежда. С едната на една среща, с другата на друга. Но, нали, първо те имат самочувствие, че са стигнали до финал, че са от най-добрите, че може и да съм аз. Нали, също запознанството с родителите, въпреки че формата го изисква, това е вид крачка за всеки един човек, нали, да представи човека до себе си. Особено пък ако го харесва. И вече почваш да си правиш на твоя представа в главата, която може наистина да не е реална. И може би оттам идва най-голямото разочарование, че може би не си отишъл и на двете и не си им казал: ей, момичета, аз примерно не се усетихме и така нататък, няма да станат нещата, а го разбраха по друг начин, който ти може би да не рани. Ти добре разсъждаш за това предаване, между другото. Така си мисля. Нарочно тази тема в момента няма да подхваща много, но ще ти кажа следното. Само аз понеже съм наясно, аз съм много добре наясно, всъщност целият този хейт и цялата тази плява, която се излиза по моя име в момента, защо е? И аз си очаквах. Реално няма как да не се случи такова нещо, при положение, че ти имаш телевизионен финал, който се случи по този немъжки начин. И аз си разсъждавах тогава и беше съгласувано това, разбира се. То няма как да не е. Ти си на кръстопът в този момент. Аз си знам какво ще ми е решението. Но как ще го изкажеш? И тогава разсъждавах само единствена тема, как ще направиш ти така, че
ти да си този, който да поеме най-големия хейт, за да може тези две жени, които аз харесвам и уважавам до ден днешен, да продължат напред с по най-добрия възможен вариант. Защото аз, както и ние, всички там сме си отдали време и енергия един на друг. И аз никога не съм искал да консумирам чуждо време или енергия по какъвто и да било вариант. Но такава беше обстановката там. Нямаш друг вариант. Да. И аз тогава си казах, добре, служи ги тях напред. Нека ти да си поемеш по този крив път за момента. Откровено това ми беше. Вътрешната нагласа. Кой е начинът, по който ще ги поставим тях на преден план? И аз, доколкото виждам в момента, това, което съм очаквал, точно това се случва. Защото и Надежда, и Магдалена, мисля, че си точно там, където искат да бъдат, и двете са окей. Аз имам съвсем странични работи, които ме вълнуват. Това, че влязах в това предаване с идеята да видя какво може да се случи в живота ми, с кого може да се срещне, тема лично перо. Разговорът не приятелски. Това ми е откровено. Това исках да направя. И ето го резултата истински. Ама трябва и сериозно от време на време, Тони. То трябва да се даде и някакво обяснение. Добре. Ето, дадохме го. Аз сега ще му задам въпрос, който ти искаш. И то не веднъж май ще говоря на тази тема, така че... Ще помоля, нали, да го анализираш. Алек, ако се казваше предаването Шейхът, би ли ги взел и двете? Еба. Би ли ги взел и двете? Защо бе? Значи, много интересно. Сега скоро бяхме в Дубай със семейството. Знаеш ли какво? Не искам да ти добавям този отговор, защото според мен е удар под кръста, под нивото и не е мъжко. Ако вземеш двете? Не. Това за мен. Аз не съм такъв човек. За мен има една жена. Точка по въпроса. Една жена. Да, тук е... Така че няма да изпадам в конкретики и хипотези по този въпрос. Просто не искам. Ти как би го... Много добро изречение каза той. Надявам се да е истина. Наистина това е много готино звучи, но да, така трябва да бъде. Ти си много мнителна спрямо мен обаче. Аз съм мнителна като цяло за мъжете. Имам... Ти си имаш това опит, май явно. Да, може би за това. Аз съм човек, който дава шанс, просто искам някакви действия. Като презентация малко не звучи. Каква презентация говорим сега? Приятелски, да. Как го разбирам? Просто прекалено много, всички много говорят и нищо не правят. И това е гадно, защото жените днеска решаваме, че искаме да отидем на разходка еди къде си или днес ще отидеш да помогнеш на той, париш колата, тръгваш, отиваш. Не мислиш прекалено много, действаш. Докато при мъжа, докато го накараш да отиде, да го направи, той ще забрави, ще разсее. Има някакви неща в мъжете, които, признавам си ви, може при вас да не е така или може да е така. Но има едни неща, които нерешителност. Нерешителност в определени ситуации, които жени, примерно като мен, които и работим сами, и оправяме се сами, от по-оправните жени сме в днешно време, това нещо ни дразни. Само да ти кажа нещо. Обаче ти си много оправна, нали? Да. Ти си много решителна. Да. Така, няма как ти да си, според мен, удовлетворено взаимоотношение с един мъж, който ако не е поне на нивото ти, над твоята решителност и оправност. Да. Това просто няма как се работи. Вие сте различна вода. Различна планета. Да. Докато накарам аз някой да свърши нещо, аз ще го свърша сама. Съжалявам, че го казвам. И ми се случва, понякога случвало ми се преди, нарочно да се направя, че нещо не мога да направя, за да му дам някаква функция, която да извърши в дадената ситуация. Има си челъми. Има едни челъми, които са много... Това ви е заложено още да знаеш. Да. На времето го учихме, беше родилно знание преди историята. И знаеш каква е била функцията на жената? Тя е пазила огнището, не загасне огън, защото трудно се е падал. Нали, гледала дечицата, нали, там животните и всичко останало. Докато мъже е лувал, той е ходил на лов и разкувал живота си, но той е осигурял прехраната. И жената винаги намирала време за себе си. Тогава тя се оглеждала в оклата, нямала огледала. Оглеждала се в оклата и казала, аз съм хубава. Ама що точно пък с този мъж трябва да бъда? Аз съм и за по-добрия. Това е заложено генетически още от хилядолетия при вас. Не, просто трябва да си оцелиш твоя човек. Винаги ще има някой, който е... И винаги ще има някой, който е по-хубав от него или по-хубав от жена ти. Примерно казвам. Но не всичко е красота. Всичко е усещане между двама души. Не и пари. Всичко в днешно време си мислят, ако има пари, той ще е. Не е вярно. 1000 пъти може да се случи да се влюбиш в някой, който изобщо не е красив и изобщо няма пари, изобщо не се е реализирал. Просто това е някакво усещане, което не мога да го обясниш. Това е любовта. Да и ти не знаеш, що го обичаш, ама го обичаш. Това се вика твой човек. 3 пъти роста. Става от другия ловец с 3 дена носи по-голям глиган. Викаш, бе, това първи, втори, трети ден. По-добре лова. Значи, това е моя мъж, нали? Да. Или? Трябва да си го усетиш. Ти много така
третоизмерно и материално разсъждаваш. Тя говори според мен за дух, съзнание, чистота, как си кликваш човек и просто се получават нещата, ти го усещаш, защото мозъкът на клетките ти почва да бушуват. За това говорим. Да, точно така. Тук мен примерно, ако аз като съм човек с чувство за хумор, ако ми се падне някой ръб, който няма изобщо никакво чувство за хумор, аз не знам как ще се разберем. Аз пускам някакви постоянни шеги. Ако някой ме гледа тъпо, ще се чувствам и аз тъпо и то не става. Трябва да има поне малки качества, които и ти имаш, за да си паснете. То е лесно. Всъщност любовта не е чак толкова трудно нещо. Да, не е трудно, но е рядко. Рядко е да я намериш красива така, каквато ти искаш. Точно така. И затова хората толкова много я бленуват.